Сега ще ви покажа едно Т-образно кръстовище. Ето така. Ето го тук. Т-образно кръстовище на горубляне. Ето го. Тук, сега ще видим спирката на автобус 4. Ей тук, спирката на автобус 4. Ей там е, Витоша за тия там някакви Горубленския залив. Тук, значи, знаете, тук е границата между Горублене и ЖК Младост. Да виждате някъде светофар, пешеходна пътека. Ето сега ще ви покажа. Къде е другата спирка? Къде е другата спирка на автобус 4? Те го е. Т-образно кръстовище в границата между Горублене и ЖК Младост. Това е. Петък.